Продължаваме с втората част на нашето видео за уплътненията, силиконите и монтажните лепила. Гледайте ни! Саламите, както казах, различни цветове имаме от тях. Неутралният силикон, това е много интересен продукт, неутрално втвърдяващ. Всичките универсални силикони, които се предлагат, те са така наречените, както и санитарния, те са така наречените ацетатно втвърдящи. Миричат на оцет. Химикала, който ги разтваря вътре да ги държи течни, мирише на оцет. И те не са подходящи и не се препоръчват за използване с стереопорени плоскости и всякакви други стереопорени материали за залепване, защото го разяждат. Разяждат и емайла на огледалото. Ако решите да лепите огледало на стена, се използва неутралния силикон, той не разяжда емайла. Може да лепите с него също стереопорени плоскости, може да уплътнявате в мокри помещения, също не му хлясва. Неутралният силикон, много подходящ, също много добре и силно слепва. Имаме различни цветове на универсалния силикон. Този е черен силикон, от него също имаме сиви, черни, бежови и различни видове. Това е много хубав продукт на Церезит. Техният вид неутрален силикон, който е за рибки подходящ, за аквариум и не трови животинките вътре, не изпуска вредни химикали във водата. Също може да лепите огледала, ето глас, стъкло и всичко останало от този материал, като огледалото емайла не се разяжда отново с него. Стигаме до тези акрилни уплътнители, които са също много използвани в строителството. Това са тъй наречените, най-просто казани, шпакловки в туба. Когато имате да лепите около первази, около прозорци, където се събират ъглите на стените, около врати, не може да шпакловате винаги толкова прецизно, се нанася този акрилен уплътнител, който фугирва един вид мястото, където работите. След това, важното при него е, че след това може да го изкурите и да го боядисате с латекс, с който сте работили. Много важно при универсалните силикони е, че те не се боядисват, не държат боя върху тях. Поради този разтворител, който е ацетатния, върху тях не може да се залепи боя. Ако сложите латексова боя, решите да го боядисате, тя ще се отюспи като ювка. Докато те са, понеже са като шпакловка вътре, шкурите го, след като изсъхне, оформяте го, боядисвате го, няма никакъв проблем. Има го на Церезит, също много хубав, флексов, гъвкав. Много е важно да е гъвкав, ако е някъде около прозорци, около врати, където ще има удари, вибрации, за да не се напука. Защото ако нанесете по-обикновен, който е, например, този е по-обикновен и след време той старее по-бързо, няма тази сила, не е така флексов. Ако го слагате във ъгъла на стена, няма проблем. Но ако го слагате около движещи си фуги, препоръчваме да се сложи флексовите, които издържат на натоварване, също и този, който е на Церезит, на Бизон, бързо втвърдяващ 30 минути. Тези, примерно, ще им трябва час-два, за да втвърдят, в зависимост от дебелината на слоя, разбира се, но този е много бързо. 30 минути нанасяте, шкурите и боядисвате. Как се работи с пистолетите за силикони, самите силикони? Това е един класически пистолет за силикон. Издърпва се буталото и се взима силикончето, което ще се използва. Монтира се по този начин и завиваме съответно щуцера. Натискаме го, буталото избутва. Преди да монтираме силикона на пистолета, трябва да отрежем неговия връх с един макетен нож. Отрязвате, пазите ръцете, най-лесно на ръбче подпирате някъде и далеч от ръката навън. Отрязвате. Някои силикони имат такива капачки. Когато работите с него и нанасяте силикона и спрете да работите, налягането, което е създало буталото, ще продължи да изтласква силикон. За да го спрете моментално, освобождавате спусъка и може дори да дръпнете назад. И той моментално ще спре. Тези силикони, които имат капачки, след свършена работа забърсвате и след това прихващане може да го ползвате след няколко дена дори. Тези, които нямат, може да сложите едно найлонче,
ластик и да го запазите. Ако и нейлонче ластик нямате, натискате, изкарвате малко от силикона и го оставате да изсъхне накрая. Той ще бъде като тапа. След това, като почнете да работите, откъсвате тапата и продължавате да натискате спусъка и да си работите с силикона. Това е за силиконите. Ето го и пистолета за салам. Той е почти същия, само че е с цилиндрична част по цялата дължина. Иначе се работи пак така. Въпросът е тук, че салама се мушка вътре, преди това се отрязва неговия край. Тази човка се продава отделно, както и винаги върви с по една на самия пистолет. Затягате хубаво и почвате да помпите и нанасяте материала, където е необходим. По същия начин изкарвате от тук. Запознах ви възможно най-бързо и лесно с тази богата информация. Следвайте канала ни, там ще качваме допълнителни видеа, които ще разясняваме в подробности и тези елементи и много други.